Вятърът носеше мириса на сол и дъжд над Саутшор. По дървените стени горяха факли, а войниците на Алианса стояха в мълчание. Никой не говореше за страх, но всички го усещаха. Тази нощ войната щеше да се върне в Хилсбрат. Сред редиците паладините коленичиха. Светлината озари техните чукове и брони. Те не се молеха за победа, молеха се за сила да оцелеят, защото знаеха, срещу тях не стоеше просто армия, стоеше хордата. Барабани не бяха нужни, стъпките на стотици ботуши бяха достатъчни. Рицари на коне, магове с изкрящи жезли, стрелци с студени очи. Сините знамена се развяваха над калния път. Алиансът тръгна към съдбата си. От другата страна на долината Таренмил не спеше. Мъглата пълзеше между гробовете. Зелен огън осветяваше лицата на отречените. Смъртта не ги плашеше. Те вече бяха преминали през нея. От другата страна на долината Таренмил не спеше. Мъглата пълзеше между гробовете. Зелен огън осветяваше лицата на отречените. Смъртта не ги плашеше. Те вече бяха преминали през нея. Те не маршируваха. Те настъпваха. Всяка стъпка разклащаше пръста. Викове за хордата прорязаха нощта и дори небето сякаш се разкъса от гняв. Две армии, два свята, една долина между тях. Мълчание, само вятърът се осмеляваше да се движи и после някой се затича. Нямаше заповед, нямаше сигнал, само експлозия от стомана, магия и кръв. Щитове се разбиха, конници паднаха и Хилсбрат отново се превърна в бойно поле. Ледени бури покриха земята, огнени дъждове се стовариха отгоре, магията разкъсваше въздуха, писъци и заклинания се сливаха в един единствен хаос. Самото небе воюваше заедно с тях. Орк срещу човек, брадва срещу меч, очите им се срещнаха за миг и после всичко стана инстинкт, искри, кал, кръв. Това беше оцеляване. Един по един телата падаха, но никой не оставаше мъртъв задълго. Духове се издигаха от бойното поле, бягаха през мъглата, само за да се върнат и да се бият отново. Небето почерня, зелен пламък проряза облаците, инфернал се стовари сред редиците, земята се разцепи, а войната стана още по-жестока. Пътят между Саутшор и Таренмил бе покрит с пепел. Малка група войници вдигнаха щитовете си. Зад тях селото гореше. Пред тях идваше нова вълна. Те не отстъпиха. Часове минаха. Луната се издигна високо, но битката не стихна. Никой не печелеше, никой не губеше. Това беше война за гордост. С първите лъчи на зората двете армии се отдръпнаха. Не поради страх, а поради изтощение. Те знаеха истината. Тази война няма край. Днес паднахме, утре ще се върнем, защото в Хилсбрат войната никога не свършва.